Уважаеми зрители, понеже по стечение на обстоятелствата ни предстои концерт в Лондон, от известно време аз се интересувам от новините от английската столица и вижте на какво попаднах. Перничанин подкара голфа си в Лондон и скри шапката на всички. Край на цитата. Оказа се, че аз познавам този перничанин и сега той е тук при мен. Това е Гюро, който не знам дали му е фамилията или това му е прякора Кюмиро. Здравей и как да те наричам, Гюро или господин Кюмиро, ако това е по-добре за теб. Е, бе, Бацлаве, мога ми викаш как искаш, бе. Добре, Специално мога ми викаш, ако искаш Гюро фараона. Не искам фараона. Защото ние у Перник сме точно като в Египет, знаеш Защо? Ли? Защо? Имаме традиция да погребаме хората с най-скъпото им. Така ли? И затова, като минеш покрай пернишките гробища, мога да видиш как отсекъде стърчат антени на Голф двойка и тук там е вторият албум на Шабан Шауич. Добре, кажи сега, вярно ли, че си карал голфа в Лондон? Е, по-верно е. Да. Що го не карам, какво ми е? Ми не знам, аз питам просто. Да, ти кажем, така бех набичил голфа и уредбата вътре, че Лондон ме обявиха за най-големия селянин, който е бил там. Най-големия селянин. Обаче, това скоро ще се промени. Защо ще се промени това? Е, защото юни месец имаш концерт в Лондон. Добре. Селски, няма да се притесняваш, всичко е наред. В Англия или в България е по-добре да шофираш, за шофиране? Е, в България се наобло, Слави. Защо? Наскоро тък му се бех засветкал с голфа по магистрала Юин. Да. И ме спре един катаджия. И аз се ядосах, да. Защото бързах, нали? И свалих прозорец му и се изрепчих. Викам, какво ме спираш, бе, козел замалел? А катаджията ми вика, сериозен, глобявам ви 100 лева за обида на длъжностно лице. Е. Викам, над и 200 и слушай как ще наредим нататък сега. Бле, какво друго прави в Лондон? Ти за какво беше там? Епа, тупалки правих, какво да правим? И тупалки? Епа, разправих се с хора, на които им бех набрал много. И първо ударих една тупалка на Арсен Венгер, треньора на Арсенал. Не, сега, да. Чай, първо въобще не може... Дето не ми излезна един матч. После ударих една тупалка на Борис Джонсън заради Брекзит. Ма ти няма как да... И накрая и една патка теглих на Елтан Джона и така. Не. Кози червена точка. Що, какво означава? Човек имаше патка и аз просто не мога видеха, ама праснах, разиш. Ти така, като си започнал с едно из кралско семейство, се виждал. А не бе! Какво значи не бе? Разбира се, те правят прием за всеки перничанин, който стъпи у Лондон. Така ли? Да, там видех тоя. Кой? Утепляк принц Чарлз и му викам, извинявай, бате, извинявай. Той каже, що ми се извиняваш? Викам, пък като те гледам, помислих, че и теб съм те гърбил с винкило. А жена ти как е? Моята? Да, твоята жена как е? Жена ти как е? Оня ден... Питам как си в семейен план. Я ще ти споделим. Да. Ама отикам за жена ми. Оня ден я заведох жената на романтична разходка с лодка по Владайската река. Е. Значи, и аз гребем, а жена ми дреме. Е. Я гребем, жена ми дреме. Да, и това. И по едно време обаче се изморих, защото дълга канала е по-дълъг. И по едно време гледам, жената продължава да спи. И тогава взех едното гребло и бам, като я изпрасках по главата. И тя, взе да вика. Викам, не спиш ли? Вземи погреби малко и ти тогава. Това не звучи особено романтично, между другото. А, не, бе. Ами не, хубаво е да има романтика и още това са някакви простоти. Е, са интелигентно ще ти кажем, противно на очакванията ти, аз не съм простак, да, бе, аз съм да. Романтик. Да, бе, да. Даже съм си татуирал пеперуди на оная работа. Къде? Защо? Защото като ме види, жена ми се шокира, това вика, що си го направил. Викам, па нали всеки път се оплакваш, че искаш да усетиш пеперуди у стомаха, бе. Сега ти ги усели. Окей, извинявай, че те попитах това. Иначе как си, кажи? И сега не, че сафарема съм, ти знаеш, чувал си, нали, че съм баяна дарен. Да. Значи толкова ми е голем, че следващата седмица ще гостуви в предаването Търси се да разкаже за живота си. Смятай колко. Толкова ми е голем, че приотих 3 штъркела на него, трябва да кажа. Това беше най-големият слуп. Да. И жена ми накрая не издържа и вика, Гюро, мани ги тия штъркели, бе, не мога бием жабата. Това не може да е верно. Не може да е верно. Ако искаш, вервай. Ама имам такава зверска ерекция, че преди секс жена ми го пръска с новичок сакротне малко.
Значи каза нови човек, така мога да те попитам за световното положение, какво мислиш в момента. Винаги мога да кажа. Ти си мъдър човек. Мъдър чека. Да. Чули това за това, за новия проект на ония шашави изобретател Илон Мъск? Да, чух. Щел да праща ора на Марс и ако издържат теста, после щел да ги прати и Оперник. Следай. Добре, поне съм започнал днес с интервютата да задам този въпрос. За финал нещо мъдро ще кажеш ли? А, мисля, че ще ме питаш дали не имам гадже близнак да съм менка, бе. Не, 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 за нещо мъдрото, кажи. Добре, Вацлаве, значи ти кажем, знаеш ли какво е софиянец оптимист? Какво? Това е човек, който си взима двупосочен билет за влака София-Перник.